да ни се представиш с няколко изречения? Да. Добре. Аз съм Мария Попова, на 8 години, от София. Аз съм родена в Лондон и съм полуангличанка. Много обичам да пея и печеля конкурси. Супер. И на полските щурчета на Веселин Маринов конкурса спечелих грант при голяма купа, която аз дори не можех да държа, и парична награда. Добре, нали се сещаш, че няма как да ти кажа, първо ти казвам браво, второ няма как да не те накарам да ни запееш нещо. След това, което ни каза, просто е невъзможно да не те накарам да ни запееш нещо. Нещо, каквото ти хрумва. We're far from the shallow now, in the shallow, in the shallow, in the shallow. We're far from the shallow now. Вау! Добре, в главата ми се блъскаше една мисъл. Да ти кажа ли стоп преди високата част, защото все пак не знам дали си загряла гласа, но вътрешно си казвах, не, чуй тази част, моля те. Браво! Супер беше. Да минаваме към текста, че малко ми спря мисловния процес от това изпълнение. Аз съм готов, когато и ти си готов. Първо, като му видях масата, ми стана странно. Но признавам си, беше красива. Една ивица поляна, изникнала върху дървен плот на маса с 4 дървени крака. Така си масите обикновено, но от тях да расте трева, че и маргаритки. Говорим си с този красив мъж, късаме и дъвчем, и Луде ми казва, че вече е излязъл от дупката. Това е прекрасно, му казвам аз. Но има и още. Сега остана дупката да излезне от теб. Супер беше. Много бърза задача искам, само за да видим контраст, някакъв нюанс. Представи си една строга госпожа, която сега трябва да разкаже урока. Той е с такъв равен тон, само наблюдава дали някой нещо не се занимава с друго, дали не си говорят на последния чин. Давай. Първо, като му видях масата, ми стана странно. Още по-строго. Но, признавам си, беше красива една ивица поляна, изникнала върху дървен плот на маса с 4 дървени крака. Така са си масите обикновено. И аз се скарай още повече. Така са си масите обикновено. Така са си масите обикновено. Тя още повече. Така са си масите обикновено, но от тях да расте трева, че и маргаритки. Говорим си с този красив мъж, късаме и дъвчем, и Луде ми казва, че вече е излязъл от дупката. Това е прекрасно. Това е прекрасно. Това е прекрасно. Но има и още. Сега остана дупката да излезне от тебе. Супер! Кът! Браво!